Мене не се прекараха не. Ето гледката. Така, събира малко дърво. Аз ще се събрах малко. Ето това е моето хол. Ще го кажа. А сега, отивам тук. Ето това е моето холче. Не, това е моето холче. Гравел, имам си достатъчно диаманти. Имам си достатъчно диаманти, които не ми дадат. Ще ги наредя така. Четвърта два стака и става така. Вижте, тук съм ще направя модерно, както винаги. Ето. Модерно. Няма нищо. Пак е хубаво. Така е хубаво. Така. И сега трябва да събера още малко дърво, защото няма да ми стигна толкова. Не, ще ми стигна. Чакай, ще набързам, че не ми се чака така. И да, така, си прави нещо като вали душ, защото може да забави. Само Херобрайн. Де да може да изнеш така с Херобрайн? Не ме ли защо него? Но искам да видя не е наистинско. Не съм видел аз. Не така да вършим. О, не. Не, няма да добре хора, другия път трябва да минем тук, защото ще има ремонт. Има ремонт, затова няма да минем там. Ох, да. От сега е тези тук. Така. Става място. Защото тук има много хора сега. Така. Нека влиза тук само има тролове. Трол. Само има тролове. С някакви тимите матролваше преди. Много диаманти изгубих преди. Изгубих. Да, много направо как кажа, че изгубих. Повече от 11 стака или повече. Затова мога да влезна в сървъра. Хора, как матролват сега? Няма да стане каква това. Не знам. Сега направо. Клипът като стане 8:50. Ще се върна в колата и ще си върша къщичката. Да мога да отида добре с една програма, където мога да видя често Тоест мод, сървъра има мод. Но малко излез, защото всичко могат да ти ограбят той къщите. Ако нямаш лес, то в този сървър няма лес. Аз съм опит май. Да, опит съм. Но няма да читам нищо. Ето, мога да лета. Щупа това. Ще се взема. Такова черно. Това не е чит. Това не е чит. Изобщо. Видимо. Олеш са ладно. И то сървър мода му е Fireframe се казва. Ако искате това време, защото аз съм се забрала той.
Така, ние може да се води тук цялото место, да имаше лава. Кой го крашваме, значи кой пак. Крос! Крос ме крашва само. О, аз го правя. Не се бъди, не се бъди. Сори, не се бъди. Диамантите съм си намирал с Fire Crane. Аз ще кажа Wire Crane. С това съм намирал тези диаманти. Да кажа, съм читвал нещо. Може дори съм правил клип как да се намерите лесно диаманти. Това да не му да чита нещо. Това е добре. Точно много. Колко хареса съм неща. Сега чуй. И да, тук съм. Така. Тук е фремонт, като запуша. Че да се вижда, че е фремонт. Като вършиш. Опа. Не трябваше всичко да взема. Така, сега фремонт. Така. Тук ще свърши клипа. Може би... Не знам. Искам да си взема тинитито. Всички хора, всички знаят, че деве имаше динамити тук. Тинити. Който е видял, че имаш тинити тук, да коментира, че е имало тинити. Как не може да изчезне? Ако не е Кръстано, то не е той, защото той още е вътре в сървъра. Така. Само, да, бе. Че ще си хваля диаманти. Не е си тук. Добре, сега ще ме тук. Не! Омага! О, стана, бе. Не! Крос! Въобще ще махна тинитито и ще такова сървъра и ще влезе така. Хора зори за това, просто премахте всичко тинити. Всички ще го кажа. О, не! Студио, крос! Добре, че съм на гейма. Сори, малка тролка беше той от този крос. Не! Спой няма умра. Ще докажа как ще умра. Смени как ще умреш. Само да наредя всичко. Той беше мой клип, той съм го правил аз нарочно да ви покажа. Да го видя, че крос ме тролваше. Като спрях клипа от 9, щупиха ми неща. Ще покажа. Сега помня. Всичко ще го кажа как се прави. Той ще го махне. И набързо настройки, options и бързо ще бъде на easy. Както ще наливайте на easy. Така, game mode. Game mode е 0. Айде сега той е истина. Сега ще умрем на секундата, още при първото падане. И виж къде ме спамва. Там. Много забъгнато. Това беше от мен малката тролка. Беше много тъпо. Който му каза, че е тъпо и да коментирира или да... Не знам. Това беше.